снимаш вече? Здравейте, пичове, аз съм УТО.БГ и с мене Monster.BG и имаше евент в Минес и всички си тръгнаха, ние останахме единствените да събираме. И къде ни телепортаха? Евент? Да. Ще трябва да целим! Аз имам лук, така че... Чек съм целен препълнен. Имам няколко стъка. Имам 6 ендър перли. Целиме нещо! Цели ще тея. Метна ми меч! Трябва да целим бутончетата. Да, стивам в хомето! Оцелих! Меч! Тъпаме! Тъпаме бързо! Приех ли ти? Не! Бързо се отивам хомето. Чули? Да, ще цел от другата страна. В хомето. Чек, трябва да направя нов чест. Да, аз оцелих 50 пъти бутона и нищо ми пада. Знам, че ги намеря така първоначално. Имам един стък... Ние да ги Какво е? Той е... Админа мятат айтемите. Ние като целим бутон... Не, бе, и не ги фащаме. Аз се изстрелях и ми пада хляб. Бързо трябва да направя двоен чест, човек. Човек съм пълен. Айде! Почвам да го пълна. Дай. Звами вътре диамантите. На някакъв му спана ендър перо. Ние имаме 6 ендър перли. Супер! Тъкмо 3 на 3. Човек ще печа айрон. Почвам аз да снимам. Окей. Приеми тъпа. Здравейте, пичове! Виждате, тук сега има евент. Преди малко имаше евент да копаем руди, мини евент. И сега има някакъв странен евент, който не го разбирам. Така, забравя да кажеш, че... Тук с мен е УТО.БГ. Така, кажи го. Че забравих. Бех по-надъхан да кажа за евента. Защото е много як. После ще дам IP. Това мето дърво. После ще дам IP-то към края. Това ще бъде в описанието. Просто няма как да го... Аз ще покажа IP-то. Той ще го направи. Емералди! Я виж, някакъв спамва кучета. Кучетата дадат пари по 30 лева. Да, бе. Виж, убивам ги 30 лева, 1000. Чек ти лути си, аз ще имам на Джан Голден Apple. Това пък е Не съм айтапа да ти споделя. Чек, фанах няколко... аз имам 15... това е мета колби. 30 лева. Бро. Ето виж, че падат. Като удариш бутонче. Не пада. То мета кол. Може. Аз ще го взимам. IP-то ще бъде в описанието. Аз ще го... И ако искате, пишете в коментарите имената на скайпа ви и може да ви пратим покана в скайпа или играйте с нас. Омага, чек, аз фащам ли голд изобщо? Аз имам 5 голд. Аз имам 20 или нещо. 30. Аз имам 6. Аз вместо в описанието ще го покажа в края на клипа, като излезе от сървъра. Не, аз го показвам в описанието. Аз не. Ето виж, че пада и дърво. Да, бе. Чак спирам вече то. Какво мислиш? Спираш евент? Аз... какво пада дълно вече? Ябълка. Какво дали ги помня? Да знам. Ама искам спринт евент. Фанах един дълно меч! Аз не искам спринт евент.
само две неща не го знам. О, ще има друг евент! Не бе, аз питам дали ще има други евенти. Така. Да, защото той е тъмно. Той се го пише. Не. Май. О, тук има пили! Не бе, аз съм... Абе, нали метнаха отвара, някаква пошенка се отвара. Аз искам голд. Аз имам 38 вече. Ами аз фанах. 35! Аз имам 40. 37. Се едно. Върши мета. Сега се връщам. То мета енчант ябълки, бе. Майко! Бутилки XP! Не взех нищо. Ти взе ли някакви бутилки с XP? Тук съм. Да, аз взех един стък и 63. И в чест имаш. Извинете за прекъсването. Сега малко ще я се върна. Ами, айде това, нали? Това е, айде аз стим комета си. Добре. Аз карам всичко вътре. Имаме човек 63 емералда. Я виж, имаме колко дъма и колко емерал. Я виж. Един стък и 34 и 54 емералда и 55. Аз сметам голта. Аз хванах 4 енчант голда, не по 5. Аз хванах 10. Браво, бе. Хванах и доста дърво и доста ендър перли. Ето. Да, супер. Знаете, това е много хубав сървър, ако искате... Аз ще излеза да... Играйте вътре и... Аз ще излеза да ви покажа IP-то. Не, аз не бих излезал. И така. Това е IP-то. Това беше... Мен снимах евента и други работи. И IP-то ще го в описанието и... Чао. Кажи чао, бе.